кажеш на другите българи, които не излизат да защитават правата си и не посещават протести? Мухлювци! Това са убийци на децата си, дет не излизат навън, викат да защитават родината, земята, която ще оставят рожбите си. Какво ще пожелаеш на българите? Да се събудят, да дигнат гордо глава, като горди българи и търпи българския роб. Това не е България. Защо толкова много Бойко мрази народа си? Защо? Защо не спрат да крадат, да дадат малко на народа, не да вървят по чужбина, да са слуги? Слуги! Знаеш какво да си слуга, да те подаритват от тук, от там? Това правят чужденците с българските млади хора, дето да работят за България, да възкръсне България. А той ги принуждава да вървят по чужбина. Не го е срам.